стигаме. Това видео може да стигне до 15 минути. Влизаме в новия акаунт, вече сме 162 купи, мисля, че съм. Така че за около 1 час дигнах 162 купи. С Шели. Само Шели ще играем. За сега имам други герои, които съм ги спечелил с кредити. Да, така че вече 30 секунди гледам. Ето го акаунта, 170 купи съм. Започваме в момента, започваме хора и започваме да играем, докато не стигнем 200 купи. Докато не стигнем 250 купи. Може и да е дълго видеото, за да е... Ето, пичове, сега тази Шели ще я убия. Вече съм. Хора, бъгваме. Вече една минута си. Winning! Да правим. О. Ого! Пичове, първа игра, първо място. Должен да 10 тиър. Може и да е кратко видеото, не се знае. Когато ми писне. Вече 3 минути снимаме една игра. Бихме, така че на Soul Showdown много съм добър. Така че малко по-трудно, защото да се купи вече е по-трудна играта. И акаунтът ти е със 180. Let's do this! Ще има клипчите. Охо, борка. Този ромен е клипче. Winning! Това е втора игра. Сега още една трета игра да игра, да имам и евентите. Всяка седмица ще има по едно видео. Всяка седмица ще има по едно видео. Тази седмица. Другата седмица ще има едно видео, по другата седмица. Обаче, не бе, бегай! Бегай, бе, мотка! Не ми да пета нещо, не? Купи взех. Остав ми малко купи, докато вземам и евент. А докато вземам квест, идвам квестите. Ще минавам. Хора. Целта ми е да стигнем до края на януари 2500 купи. На акаунта ще има акаунти, ще има игри. Всякакви игри ще има, ако искате другата. Но ако искате другата седмица, може да снимам на FIFA Mobile. Обаче трябва да ме последвате и в акаунта в Instagram, ще снимам.
тук за гейми. Да. Хора. Убих първо Морти. Морти на 4000 кръв. 5 минути да се случи. Дълго става. Няма да умираме. Няма да умирам, искам да си умираме. Добре ли? Трети място, хора. Нека 7 купи. Let's go get it. Хора, остават ми точно 8 купи или 7. Събирам, хора, в момента още 120 коинс ми остава, докато дигна Шеле на 8 Power. Да. Така, напишете ми в коментарите. На коя игра да снимам. Така, мисля, че на FIFA Mobile ще ви е интересно. Нани, батката. Няма да умира. Ой! Не умирам. Хора, 8 място, вече двама са умрели. Хора, имам поне 50 абоната за една седмица. Или 30. В YouTube и в Instagram може да съберем. Често място. Никакви кубове, никакви кубове. Не съм ти имал такива тия ръки. Как взех? Харе, хора, поне още 4 купи трябва да взема, за да вземем евентите. И ме последвайте в Instagram, ще качвам клипчето на два пъти в седмицата. В 2 пъти седмицата ще има клипче в Instagram. На Brawl Stars и на FIFA Mobile. Едното ще е на FIFA Mobile, другото ще е на Brawl Stars. Как играят от този аккаунт, как тролвам хората. Да стигнем до 4-то място или 5-то, четвърто, за да мога да взема 4. Да стигнем 200 купи. Умирайте, бе, ви. Представиш ли се да бъда 100 абоната? В Instagram, TikTok и в гейминг. Всичко ще е на гейминг. Махайте се, бе. 5-то място. Какво си искате на гейминг? Не се не виж, вече съм 4 купи ми остават до 200 купи за... Няма един час купи да ги дигам. Съм много ли? Трето място. Хора, казах ви, че ще е дълго. Хайде, 200 купи, 212, 208.
На 300 се купи ще имаме дуели, на 1000 ще имаме Candidates of Day, Winners of Day. Айде хора да събираме за Джаки, в момента имам, сега ще ви кажа колко герои. В момента имам 6 героя, но дигам до 1000 купи с чели. Айде спираме зимите.